Докато животът в града си тече най-обичайно, някъде от другата страна някой изкарва пари, като пренася наркотици. Този някой може да ви разкаже много, но няма да ви покаже лицето си. Какво знаеш за случая с Голденбовски? Сигурен съм, че е виновен. Не вярваш, че някой му го е подхвърлил този куфър? Явно останал без пари. Тръгнал и той да прави. 1 килограм кокаин там е $1500, в Европа е 50-60 хиляди евро, 9 килограма, сметнете. Общо колко килограма си пренесъл така с колата? 20-15 курсовека. Не знам, грубо по 7-8-10 килограма. Кокаин главно. Предполагам, че не е имало по-малко от 7-8. И общо колко пари си изкарал за тези 10-15 курса? 60-70 хиляди евро. А кокаина ли е най-добре платен за пренос? Да. Най-голям е риска. А що с хероин не е ли пак голям риск? С хероин се минава само в смисъл с кола, може да го пренесеш хероина. Слезеш до Турция, товариш, си направиш в тайник, ако сложиш по-малко, 2-3-5 кг. 2 кг в кола може да изкриш така, че дори да имат информация, че имаш. Качат колата на Кения, пак няма да намерят. И имам курсове от Южна Америка, от Мексико. Иначе в принцип главно съм пренасял от Холандия до Англия с кола. Добре, тебе като ти се дава задачата, какви инструкции ти се дават? Инструкциите, как да съм се наредил, примерно за ферибота, отивам някъде около 15-20 минути при ферибота, да не отивам първи да се нареждам. Общо, нали, да му е после като тръгна да излизат колите от ферибота, съм един от последните и те вече полицайите си имат някаква занимавка, фанали са за някой да го проверят и аз да мина. Цяло ни канат превешена, да си имам кола, да си плащам там магистрали, нали, всичко да е както трябва, нали, да не ме спрат така за някакво нарушение и впоследствие да намерят, нали, наркотици. Хладнокръвие. Това се изисква от хората, които живеят отвъд закона. Да не им трепва нищо. Как обаче човек става наркотрафикант? И кога животът на едно момче се превръща в екшън филм? Кой ти направи първото предложение да станеш наркотрафикант? Един албанец. Живее в Холандия, там се събрахме едно заведение, където главно ходят албанци. Албанци, българи, румънци. И така бяхме доста близки с него и той ми предложи. Директно ми каза, ако искам, давам ми колата с наркотиците, караме до Англия и получавам 10 000 евро. 10 000 евро? Да. Даваха ми колата, тогава се спомням един джип. Дори нямам представи колко килограма ми имало вътре, може да имало и 100 килограма. Не ги е страх, че ще щипнеш с материала? Аз тогава съм бил детски, съм 18 и да щипна, ако ще го правя този материал, 20-30 килограма, кокаин трябва да го фърля. Нямам на кой да го продам, няма къде да отида. Холандия бях в Роттердам, от Роттердам трябваше да отида до Франция, до Кале, оттам ферибот до Дувър. Дадаха ми една сим карта английска, казаха ми като вляза в Англия да я включа и там ще получа СМС с адреса, къде трябва да отида. Имах навигация, не? И така и стана, минах си без проблем, но никаква проверка, нищо на ферибота. Пристигнах в Дувър, получих СМС, адреса в Северен Лондон, вкарах колата там в един гараж, посрещаха ме някакви момчета, дадаха ми пари, всичко точно и с колата и обратно. В момента, в който предал стоката, си ми дават колкото сме се разбрали. Значи ти казваш, че поръчката си ти я дават албанци, но на какви хора? Пак на албанци. Пак на албанци. Да. Те са си, може би са една организация, просто те там си братовчери, те са някакви роди по 100 човека. Те си работят само на там в минимум, великат италианците. А ти виждаш ли материала? Не. Те ти колата, даваме ти 6 000 евро за края до Англия и това е. Аз нито питам, нито няма какво да питам. Когато отиваш до Мексико за материала, как става? Пак си същи хора, същата схема, само че дали по-добре платено. Колко? 3-4 хиляди евро на килограм. Добре, тогава къде искат материала? В куфара. В тръбитен куфара или в двойно дъно. Отивам, те ме посрещат, нанасят на хотел, остават ми пари, 10-15 дена, никой не ме търси, никой не ме притеснява. Седно съм си на почивка и деня преди полета
Идват в хотела, ми оставят куфара направен. До сутринта и там, когато ми е в полета, идва таксиметър шофьор до хотела, взимам. Таксиметърът шофьор стои при мене, нали, гледа да чекирам багажа, нали, да нещо намръдна, да се отклоня от курса. После самолета има хора с мен също. Какви хора? Които да гледам къде отивам, да реша примерно в Холандия да изляза и да се тръгна. Аз 3 пъти съм ходил, на третия път нахванаха. Аз съм им изкарал късмет, че 2 пъти съм минал, по принцип. Рутинна проверка, проверяват багажа и го намират. Къде го намериха? Беше направен двойно дъно на куфара. Когато те хванат, когато знаеш, че си в капан, какво правиш? Ако вие сте на мястото на мулето, вероятно ще изпаднете в паника, ще ви хване страх. Ми стана смешно, между другото. От какво? Не знам, наистина сериозно ми стана смешно. Нещо те дори в началото, нали, те говорят на холандски, аз не разбирам. Дори той един полицай вика, нали, защото аз ги разбирам на английски, като се говорят долу-горе. И ми вика, викни някой да му преведе, нали, да му обясни, че отива в затвора, вика, защото той се смее. На вашите кога им звънна? Те до ден днешен не знаят, че съм ви. Еми толкова време. Не се ли чудят къде си, какво правиш? Аз и се обаждам с телефон там, обаждам се, чувам се. Работя, добре съм. Казваш, работя, добре съм си. Да. А пък ти си в затвора. Да. Издържах 3 години и напуснах. В смисъл, че там в Холандия наркотици не е някакво... Сега едно е тук, ако ме фана с 3 кг, една седмица ще му пишат по вестниците. Там е нещо до ежедневие. И добре, да цял живот това ли ще правиш? Да. Що не? Целуват пари. От какво целуват пари, това ще правя? Няма е страх от нещо. Вече съм претръпнал дори. Тебе и затвор не те плаши. Не. Само да се заслужава. Тук в България би ли се занимавал с такова нещо? Не, тук само се почувам това. Тук не би се занимавал никога с нищо. Ще го правя тук. Тук ще ме убият от затвор, там ще лежа една година. А ти даваш съвет на младите. Вървете в Англия, продавайте друго. Ако такива хора се занимават с престъпна дейност, да се насочат към чужбина. Тук няма хляб. Тук още живеят 90-те години, мутри, той е бил такъв, оня трябва да се отчиташ на то, трябва да се плащаш на полицията. Там отиваш, никой не те знае, ти хумолко, правиш си парите. Като всяка професия и професия муле си има специфики. Прави се тайник. Дали било газова бутилка, отпре по въздушните филтри, по акумулатор, самото купе някъде по седалки. В повечето случаи се прибирам после обратно същата кола и ми прави впечатление, примерно, че има нещо барано по колата и долу-горе, къде са... Един път едната седалка беше съдрана за явно седалката. А ти казваш, преди курса се напакваш с джойнт. Да, винаги. И това не е ли глупаво? Нещо е глупаво. Не ти ли се засилва чувството за страх, за опасения, параноята? Да, усилва се, това е яко. Няма свиркаш си това, пушиш цигари, излизам, даже спирам, питам ги това къде, онова къде и така. Правиш се магути, това е. А те хора не те ли търсят пак смисъл? Можеш ли така лесно да им кажеш, аз повече не искам да го работя това? Да. Няма проблем. То в повечето случаи аз съм ги търсил дори. Аз им звъням, казвам, дайте работа, дайте да карам нещо да правя. Дали едно муле може да се откаже от мръсния бизнес и лесното печелене на пари? И дали си дава сметка за провалените животи, които оставя след себе си? Да си умират, те си избрали този път. Аз също съм имал тежък живот, не съм прибегнал до там да се оттешавам с хероин или с алкохол. Не мисля, че прави нещо лошо, като пренаса наркотици, ако не ги пренасам, аз ще ги пренаса някой друг. Няма да се смея да се реши проблема, примерно, или нещо такова. Не ги съжалявам и тия, където умират от наркотици, примерно някакви хероинови там, такива. Той, мъжът без лице, няма милост към наркоманите. Не ги съжалява. Не го гризе съвестта. Защо ли? Може би защото европейските затвори приличат на курорт. Ще е подредено чисто много. Нека тук някакви телени огради, вътре някаква 100 годишен затвор изгнил, вътре цигани, няма туалетни, в някакви кофи серат, пикаят, вечер нямаш ток. Там си имаш телевизор, DVD, PlayStation, баня в килията.
когато искаш се къваш постоянно топла вода, излизаш, играеш в футбол, ходиш на училище. А каква е ситуацията с наркотиците вътре? Има всичко. Каквото го има вънка, го има и вътре. Дори нали, тревата си е легална, може да си купуваш вътре. И от кого си купуваш? Ами купуваш си там всяка седмица, примерно веднъж седмицата ти дадат един лист. Кой ти го дава? Къде ти го обяснява? Надзирателя. Да, бе, на всеки един ти дадат един лист, като примерно като меню, така да го кажа. И ти вътре си отбелязваш, нали, какво искаш от всичките тия работи. С цените и си има вътре също и трева. Има отделно каталози, дрехи, може да си купуваш. Искаш, може да си купиш килим, сложиш пилията. След твоя разказ, мисля, че всички млади хора в България ще тръгнат към Холандия затвора. Да тръгват, да не влизат там за плана кокошка. Да владат пари поне. Трябва да се пробват късмета, трябва да се рискува живота. Младите хора да нямат амбиции, нека да се стоят в Монтана, да се работят за 300 лева. Важното е, че са живи и здрави. Така ли я според тебе? Да, направи си ти равносметката, ти подобри ли си живота? Да. Подобри съм, да знам, сега не се представям, примерно в Монтана да работя в някаква фабрика на 300 лева и да не съм мърдал там от селото. Какви са качествата, които трябва да притежава мулето? Никакви. Абсолютно никакви. Трябва да няма качество в служите. Добре, не мислиш ли един ден, като имаш дете, като порасне, като почне да разбира и те питат, тати ти какво работиш, какво ще му кажеш? Аз ще му кажа истината. И не те плаши това, че твоето дете има някакъв шанс да тръгне по твоя път. Абсолютно няма притеснение.